Днеска съм в моето село, е там долу. Виждате ли онея дървета? Не мога да се види съборената болница, там съм раждан. В село Павел имаше болница с 2 линейки, с родилно отделение. Тук имаше магарита, коне, катъри, пасяха, овце, кошари. А сега в момента е поредната пустиня, медицинска, учебна и човешка. В това ще превърнат и поредното съоръжение и регион, ако им се дадат миньорите, най-вероятно ще измислят някаква схема. Но защо съм тук? Защото по същия начин с Цар Пазар и с нерентабилно попиляха тези златни села, попиляха тая златна България и ние тогава не го разбирахме, защото халхабер нямахме от капитализъм. Бяхме едни аджемии, които гледахме едни американски филми и мислехме, че всичко дет парчи се еде и не можеше да оценим какво нещо е направено и какво има всеки цървул от нас и в това село, и в цялата държава. В това село, мисля, че и сега абсолютно всички къщи са собственост на самите селендури. Собственост. Няма къща с под 1 декар двор, в който двор те си съдяха абсолютно всичко. Но какво направиха те? С това не е рентабилно. То не върви. В това село, тук съм, защото знам. В момента се обработват не повече от 4-5 култури. Земята е повече от златна. Имаше напоителни системи, имаше канали, имаше 3 язовира. Мисля, че 2 са останали. Не знам, третия го няма. Но напоителната система я няма. Знам, че е съсипана. Канали като реки вървяха. В това село и в други села, под предлог, че не върви, съсипаха абсолютно всичко и тая земя, вместо да изкарва по 150 евро от декар, в момента може да изкарва по 3000 евро от декар. Защото не може в Холандия, де 2 пъти пече слънце, както каза един холандец, да гледат повече домати и по-хубаво от нас. Като тук, на тая земя, дет вървя сега, се правеше невероятно домати. Даваха един лекар, арабин, който е живял в Австралия, като дошъл в България и каза: за първи път разбрах вкуса на доматито и на краставиците. Като в момента истинските сортове, най-вкусните, с всяка баба си отидоха. Нашите домати са много месести, вкусни, сочни най-вече и тънка люспа, не са твърди като вносните домати. Тук-там има някои създадени в България български сортове. Най-вкусното домати. Тук по този кър имаше домати, което се правеше в полски тръмбеж, консервна фабрика, която заминаваше за държавите от Варшавския договор. Но сега имаме Европейски съюз и нямаме домати. Краставички. Всеки цървул, всеки селендур, включително и аз, и дядо ми, Бог да го прости, гледаше корнишони на частно и парите, които държавата му ги изкупуваше, бяха достатъчни да купи на децата си коли от 10 реда краставици в неговата собствена градина. Сутрин идват, първо качество, второ качество. Те събират сутрин, брал съм, поливат се, изкупуват се, държавата ги изкупува и селендура сгъва едни пари за него, както приказват, че нямало частно. Имаше.
Тук в това землище почти нямаше село в региона да няма лозя. Изкорениха лозята, които се правят десетки години лози. Лозичка да стане, да събере гроздето. Било за ядене, било за оцет, било за вино. Сега пият оцет от химия. Тогава пиехме оцет от грозди. Тук, в това село, ставаха най-хубавите дини. В цяла България, па що не като цяла България, кажи речи в целия свят. Не знам що, по Петришко ставаха, но тук на тая поляна се деляха, ние вкъщи, ние ядяхме най-малко дини. Прасетата, пуйките, кокошките, всичко едеше дини. В момента, в нашето село, се купуват дини. Защо? Защото няма бостан. Младите, ако не знаят кой е бостан, там дет никнат дините. Те не са от магазина. Не растат в магазина. Има 4 култури. Царевица, жито, слънчоглед, най-вероятно. Рапица някъде, ако има, ма те май не я сеят вече. И чимик мисля, че. Това е. Тук на това поле имаше лук, чесън, домати, краставици, чушки, лозя, дини, пъпеши, да не ги изброявам. Всичко тук беше златно. Сега има по едни европейски директиви и едни зърнени шарлатани. Елчовски за това прав мога го поздравя, че те, макар че той от тях, съсипаха селското стопанство. Те. Истинското селско свиневъдството, овцевъдството, говедовъдството, защото само на тях се дават пари, на едни хайдути дет крадат. Само на няколко процента. Другите са затънали в борчови и в батаци. Така направиха. Вие представяте ли си какви бездарници на управляват 33 години? Ние и тук, в момента, където съм аз бе, в България, село Павел, по-ефтино ни излиза да вкараме чесън от Китай. Вие представяте ли си? Такива батаци са направили, такива тюрнюгьовечи, че ти на тая земя да ти излезе по-скъпо да го закараш. Защото трябва да го закараш Кауфан, те там ще шибат, ще такова, ще оправят. Да ти излезе по-скъпо, отколкото от Китай, бе. 2/3 от доматите, които консумираме, са внос. Внасяме повече домати, отколкото банани, чесъна от Китай, картофите от Египет, от Германия и така нататък. Нашата земя, дед го родила, с всичките им простоти, с всичките им олигофрении, той е по-скъп. Нашия чесън. И го караме от Китай. И в нашото село сигурно се купуват от там. В нашото село, бе. В нашото село се купуват дини, бе. Дядо ми сигурен съм, че прави кълбета в гроба. Човек, ако разбере, че в Павел се купуват дини, бе. Що? Що било нерентабилно? Що е нерентабилно? Да ви кажа ли, що е нерентабилно? Защото управляват едни бездарници, едни кадърници, които само плямпат как ще ви оправят, и вие вярвате, и те ви оправиха. Сега берете ягоди в Англия. Тук ягоди ставаха, бе, че аз забравих. Ягоди, малини, коли не. Тук, бе, каквото да заводиш, тук става. Златна земя. Златна. Друго, някой ще каже, на къра как ще гледаш домати? Ми ще ви каже, бе, насякъде имаше копадни градушка. Не падаха градушки тогава. Тогава комунистите бяха измислили, ако падне да оттърват облаците с градушка, да не са ги разбили, и ще отиде от затвора. Да прецака реколтата. Няма такви сработи. Организация. Перфектна. И на Карбовски, и на такива като него дет лаят, че през комунизма не се е работило, може писателчета, такива на изкуството, търмъци пияни от сутрин до вечер, може да са работили. Но моя дядо и моята баба работеха от тъмно до тъмно.
От тъмно до тъмно. И като отиваха на нивата, повярвайте ми, отиваха с песен. Защото аз съм ходил и мен съм карал да пея. Съм ходил да помагам, като детенци. Да. Не работили. Ти как връща се като през комунизма? Като оня строй. Дет не работили. В оня строй, тук, в това село, Павел, имаше над 20 000 овце. Частни. Частни, бе, на ета страна, тук където сега 90% от тях, тук не знам, ама 50% от тях плюят колко е било зле. 20 000 собственост на селендурите, които дядо ми, примерно, Бог да го прости, с някой друг дядка, вика, днеска съм чубанин, отива да си пасат техните овце, бе, в държавните ниви. Не било, тогава се няма участво. Къщите тяхни, по 1-2 декара, в книва, в къщите техните да си съдят, каквото си искат, тяхна собственост, пълно са животни, техни. Сега един няма елат да видите. Тук, примерно, местния феодал, ако е някой дет стъпва търговски, най-много да има 2-3 овце и 1-2 прасета. Ако има, няма, защото някой му и гледа. Той обаче, той е страшен милионер. Някой си. Не го знам, във всяко село има по 1-2. Даже вече няма да ги има и тях. Те го измислиха. Те зато и направиха тези реколти. Тръгват като в НСС, като на фюрера армията, с комбайни с трактори, отиват, увършават за 3-4 дена, октоподили са, какви са там, отиват в другото село, увършават, те не им трябват села. Да, обаче, тая земя може да изкарва 100 пъти повече. 100 пъти са малко. Ако се засажда, каквото са засаждали у нас. Но ние не мога да засадим, защото Евросъюза ни е казал, да ви кажа ли честно, нищо ли не е казал Евросъюза. Сега, понеже всички ме питат, какво трябва да се направи? Аз ще ви кажа какво трябва да се направи. Кога станаха проблемите? Не само с разпиляването на земята. Ганю се оправи, както го окрупниха, направиха. Не е тогава, бе. Не. Нашите навеждачи, никой не е карал. Никой. Повярвайте ми. Ние сами си го набихме. Ние. Защото и ни са разбрали, че от тук ще се крадат много пари и най-лесните пари. Ще варете ни милиарди. И сега ще ви кажа, защо стана и как могат да се оправят нещата? Как могат? Какво трябва да се направи? Знаете ли кога стана проблема истински? Когато има една белязана госпойца, обавица страшна, мигленчето куняла и там техните правителства дед бяха, решиха, че в България ще бъде всичко първа категория. Това значи, че примерно, ако имаш 5 кг сирени, ти не можеш да го произведеш, освен ако не е в цех специален. Не може сега, примерно, една баба да направи 5 кг сирени и да го продаде. Не може. За да направиш 5 кг сирени, ти изискват 50 хладилника, 20 термометъра, всякакви простоти. Трябва ти няколко милиона, за да направиш 5 кг. Нормално е да не могат да направят. Нормално е. Друго, най-големия проблем кой дойде? Субсидирането. Субсидийките. Едни цървули, дето плявата и сламата не им заши от г***за, станаха милионери на ушки. Те не са милионери. 95% от тези зърнени босови, дето ги даваха там, са, те като кажат, и има още 1 метър лайна отгоре им. Те са затънали. Те един по един сега ще фалират, той заслужават. Защото си мислеха, че ще ми ближат с мечките мед. Да, обаче докато такова, опустяха селата. Субсидийките, кредитите, лизингите. Льохман Азел, примерно, той нещо се обработвало с оная техника и даваше същата продуктивност като сега. Най-много с 100 кг на декар по-малко. Да, обаче тогава домати, краставици, дини, които ние, поне много дрънками глупости, руснаците още щяха да купуват от нас.
Арабския свят, кукът имат петрол. Там имат петрол, ама задни сте им пълни с пясък. Ко ще ядат там? Нашите краставички още ги има в Австрия и в Германия и са най-доброто. Пише кисели краставички, български кисели краставички. Хората още се избиват за тяхното, но и качество. Нищо не ставало от тях. Нали? Всичките консерви български бяха на топ ниво, над световното. Над световното, най-доброто в света. Не ли ти слушай, кой ми прикажат тези шапшали? И как може да се оправи? Спират всякакви субсидии. Махат това нещо с първата категория. И всеки може да може гледа 5 овце, гледа 5 крави, защото сега тя като го направи, примерно, не може да гледаш прасета в селото, 3 прасета или 4, защото миришат. Те толкова с години не им мирисали, сега един път се размирисаха. Щастливи кокошки. Аз знаете ли колко яйца събирах у дома, само аз в къщи. Баба ми праща, аз знаех къде мътят кокошките, без да са щастливи. Яйца да видиш, истински, жълти. Като ти щупи яйцето да се оближиш, ти опържени яйца. Истински яйца. Махаш всички тези простоти, махаш всякакви ограничения, никакви субсидии, нищо. Аз ви гарантирам, че Ганьо, от Ганьо по-находчив и по-оборотен няма. Гарантирам ви, те ще се организират. Ще ви дам един пример, Ако всяко село почнат да се произвеждат сиренци, да има, доят си, носи, оня му плаща, той прави сиренето, изкупува го, продава го. Гарантирам ви, ще се отворят една камара малки магазинчета пак и хората ще купуват от тях, защото ще е истинско и ще забравят за тези кауфанти, малофанти, всички те свириги крадат България. Всички те. Защото те с пари дет ги вземат кауфант, къде отиват, Те са инвеститори. Колко данък плаща? 10%. А други 90% къде отиват? Къде в Германия. Австрия, Франция, Англия. Къде си поискаш? Но не е в България. Що? Те 90-те години капитализма беше пъти по-добър от сега. Пъти. Малкото магазинче, донесъл, купил от бабата, от дядото, преснечица, тиваш, купуваш си, наяждаш се екологично. Да, ама то трябва да си го оправиш. Те сега са джуките и с ногтите не могат, но ще се научат. И когато махнеш тези ограничения, ви гарантирам, че Ганьо е толкова оборотен, дай му само шанс. Той ще намери пари. Той ще се оправи. Той ще измисли, както 90-те бяхме ние. Както 90-те бяхме ние. Знаеш колко бързо ще сложи... Те сега, примерно, овцете не могат да пасат на тъс поляна. Защото какво се станало? Що? Ми си пасат, Що да пасат? Примерно, като са оградени кравите и пардят по-малко. И такъв въглеродния отпечатък по-малък. Олигофрени, просто няма ги спазваме, Никога ние не сме с тези простоти. Кой ще го направи? Ако го направят обаче, ви гарантирам, че те села се възродят. Трябва само едно нещо да направят тези тъпи политици. Да създадат кадри в образованието. На държавата нещата трябва да са две. Всяко село да осигури да има училище и някакъв медицински пункт. Някакъв фелшер или лекар, или както искат да го нарекат. Защото млад човек няма да се върне тук, защото няма къде да отиде детето му. Но когато ти си му осигурил, както беше тук, детска ясла, детска градина, училище от 1 до 11 клас, кому е тук? Кому е тук на село? Перфектно. Перфектно! И да има и здравен пункт, да има лекари. Къде стане нещо, къде да отиде. Както беше. И ви гарантирам, че всичко ще цъфти и вържи. Ще ги измислят, ще почнат да засаждат
Що да не изнасяме за арабския свят? Що само за Европа? Що да не изнасяме за Русия? Ние с нашето земеделие, ко ще оправим войната? Те се намерят от всякъде. Но ние там, тези пазари ги имаме. И те знаят нашето производство и знаят тази земя какво ражда. И знаят, че ние можем да го направим, защото е правилно. Но те ще кажат, това е комунистическо. Не е комунистическо, това е било правилно. И парите ще затекат. И всеки тикленик си напълни джоба с пари. Ще се изкара. Ще бачка. Няма да е с биткоини, няма да е виртуални пари, но ще бачка и ще е добре. Или децата му са нахранени, ще си има собствена къща, ще си има собствен двор, в който да си засади, да еде, да отиде се наведе и да откъсне, което там милионерите го мечтаят. А тук го имаш всеки селен двор. Така че тези буклуци са толкова некадърни да докарат ние в България да вкарваме чесън от Китай, защото те го подадоха нечесън. И поне ние сме хаптърници с две глупости. Комунистическо, комунистическо, комунистическо. Какво значи комунистическо, бе? Ба или правилно, или неправилно. Той нещо, дето са го направили комунистите с поливни площи, с обработваема земя, с ток, с всичко прикарало, нагласило с язовири, струват трилиони, бе, не милиарди, трилиони. Сегашни пари. Те с нищожества, освен да затварят, да съсипат и да краят, нищо не могат да направят. Тази държава може да се изправи за секунди на крака. За секунди! Защото ние го имаме. Онес тарамбуки, кой не свърши нефта, ко ще правят, бе? Ко ще правят? Най-богатите. А я жълтиците. Я жълтицата питам, ядат ли са жълтици? Ние имаме всичко. Ние имаме всичко. Вода и земя. И енергетика имахме. И те не я съсипаха. Що мислите, че удрят там? Те не съсипаха. Земеделското стопанство не съсипаха. Съсипат ни енергетиката и се получава една пустиня от най-хубавата държава на света, която винаги от 45-та година до сега 44-та е можела и е била самодостатъчна. Знаете ли колко държави в света могат да са самодостатъчни? Знаете ли? Почти никоя. Почти никоя. Но ние можем. Ние можем. Да. Така че това ще направят с миньорите, с мините. Човешка, медицинска и учебна и всякаква пустиня. Региони, които са цъфтяли, със същото нещо. То не е конкурентно, бе, на пазара. И ние им се вързахме. Кое не е конкурентно? Не е конкурентно, защото ти сложили 150 такси. Защото ти направили 150 изисквания. Кое не е конкурентно? Ти чесъна от тук да стане по-скъп от Китай, бе. Как да стане? Как? С направили ти нафтата скъпа, направили ти гейни какво си скъпо, измислили ти 1500 глупости, де трябва да ги платиш. Може ли да стане по-скъп от Китай? Може, като са оликарени. Как да не може? Но де-факто не може. Не може. Те без пари да ти го дадат само да го докараш, пак ще е по-скъп от тука. Защото тук е у вас. Но де толкова са къл? Книжкажи, историчета, льохманчета, докторчета, дет никога нищо не е правил в живота си. Никога. Две магарите е тук, ако му ги докарам, да ги пасееше от тървейното, вързани. И мога да ги намери. Или два пуяка. Ма ти обясня как ще оправя държа и на такви сдават. И зато и сме на този хал. Вие знаете ли, 90-те години в тези села, вие знаете ли, че в Карайсен имаше 3 дискотеки. И 3-те бяха пълни. Вие знаете ли, че в нашото село имаше дискотека и поне 4-5 частни кръчми. Имаше частни басейни. Всичко беше тръгнало, щяхме да се оправим, докато ни додоха тези големи предатели. Те големи предатели. Всяко село отиваш, Сломер, Недан, дискотеки, народ, овча могила. Къде да отидеш, бе? Всяко село имаш селски дискотеки,
Пълни с млади хора, пълни бе. Моля ли си го представите? Стотици. Отиваш на площада народ. Това ви говоря вече капитализма. Но когато дойде Евросъюза и тези нищожества, като взеха да приемат тези закончета с първа категория, трета категория, пета категория, знам каква категория и оправиха работа. Пустош. Пустош. Сега на центъра мога да мина гол, по този време може да има 5-6 души. Дартаци, те да варят с бастоните, всеки ден бий камбаната и от ден на ден пустош. Около 1000 села има обезлюдени от великата демокрация. Обезлюдени бе, няма един човек. А пък има сигурно стотици с по 5. Пълно беше, пълно! И работеха и тука. Имаше работа. Защото тогава всеки се мъчеше да прави нещо. Имаше и чакръци такива, сухо изцеждане на слънчогледа, правяха олио, от тях го цедяха, идаха украинци, руснаци, купуваха го в брой. Обаче те долуха и казаха, не може така. Трябва да имаш цех. За кому е цех? Руснака купуваше ли го? Украинеца купуваше ли го? Купуваше го. Доларите в България ли оставаха? Оставаха. Но да има и ние администраторчета, дет много мислят уж за тебе и понеже много мислят за тебе, пустиня. Опустошено. Селата бяха пращяха, бе. Ми в Недан, знаете ли, че почти нямаше къща, дет да не гледаха по 20 прасета? Ами че всяка къща по 20 000. И във всяко село. Той си вади някой левец, седи си на селото пълно, училището има, те почнаха да затварят училищата. Почнаха и той като няма училище, какво да прави? Удариха първо училищата, после удариха здравните служби и накрая вече икономически. Първото удрят, няма къде да ходи детето ти, после няма медицина и накрая няма и такова поминък никакъв. Има и 3-4, дет ви казах, зърнени, дети те са доскоро, защото те няма да имат трактористи, няма да имат нищо, но те имат варианти. Отиват, обработват, не случайно са го измислили те. Но ако се обърне мача, повярвайте ми, 90-те бяха златни години. Преди да почна с масовите приватизации, с масовата кражба, с масовето поевропейчване и позападнячване и поамериканчване. Дет вика Николай Марков, къде като отидоха американците се случи нещо хубаво? В Либия? В Ирак? Къде бе? При нас? Едно нещо хубаво. Едно! Запада, където чел. Нищо. Нищо. Съсипани. И едни предатели, те ще се платят един ден. И мисля, че деня наближава. Чао.